А ние ще направим едно включване на живо от Русе, където Калчо Петков е срещнал интересен гост. Калчо, здравей, къде си и кой е твоят събеседник? Здравейте, господин Щерев. Ние се намираме в гората край Русе, където случайно, както е модерно да се казва, срещнахме един турист. Турист, който ще ни научи как да оцеляваме, защото сега вече е лято, топло е, хората тръгват из планината, но не винаги са подготвени. И както казва народната мъдрост, лете без турбичка, зима без зъбичка, човек не трябва да тръгва. И тук сме с господин Стенли. Стенли, къде си, за да разкажем на нашите зрители как да оцеляем в гората? Първото и много важно нещо е, Стенли ни предупреди, че тук има много комари и трябва да се пазим от комарите. Стенли, как да се пазим от тези комари в гората? Адски много хапят. Ами комарите, те са неизбежна част от нашата природа, затова освен ние да си подготвим дълги, широки дрехи, които да предпазват тялото ни, така и от репеленти. Дали купени от аптеката или по естествен път да си набавим някакви билки от рода на лавандула, мащерка, босилек, с които или да си обтриваме кожата, или просто да ни стоят в нас като естествени репеленти. Хората подценяват хоренето в гората. Аз ти предлагам да вземем да запалим огън, за да разчистим малко тези комари и през това време да кажем с какво трябва да тръгнем в планината. Също естествен начин за прогонване на комарите, това е и пушека от огъня. Затова ако успеем да си запалим огън, имаме тия условия, ще гледаме да е малко да има повече пушък, за да можем да прогонваме и комарите. В планината е важно, не само в планината, и в гората, ние да имаме основни атрибути, като нож, запалка, задължително вода, храна, телефон с пълна батерия и дрехи, подходящи за сезона. Тоест, ако е зимата, да са по-топли и дишащи, ако са лятото, да са летни дрехи, тънки, но пак дишаща материя, защото температурите и влагата способстват ни много да се потим. Давай да палим огъня. Как се пали огън в гората? Това е много важно. Първо, виждам, че той трябва да е обграден, така ли, с камъни? Особено в летни условия е хубаво да си намерим материали, които ще ограничат разпространението на огъня при евентуален вятър и неблагоприятни условия. Тук в случая аз ще покажа с магнезиева запалка как се пали, като при това съм си приготвил малко памук. Ако нямате памук и бествате, търсите от дрехите някаква вата, някакви други нишки дребни, които да могат да се разпалят бързо. А защо магнезиева запалка? Ами, защото тя лесно пали и хората вероятно се измислили. Не се мокри, не се... Ето, тръгна огънчето. А за да има повече пушек, листа ли се слагат? Ами повече пушек, като първо направим жар същевременно и върху него може да наслагаме малко по-мокри треви, малко повече шума. И то започна да пуши здраво. И то по естествен път ще изгони част от комарите. Само господин Щерев, да ви помоля пак да ми се обадите, че нещо изгубих връзката с вас, докато ние си говорим тук с тен. Ли казваш, повече шума, това пуши, така ли? Шумата и всички по-влажни материали по естествен път и те пушат, отделят дим, който същевременно пък прогонва комарите, да. Много хора тръгват сега за гъби. Обаче познаваме ли гъбите? Вие сте известен габар тук в този район. Факт е, от години следя публикации по медии как опитни габари и габарски семейства се натравят, но за мен единствената причина е, че хората просто не са научили, не са чели достатъчно и са така лакоми да си хапнат гъбки. Те не правят естествени разлики между едната и другата гъба, а то гъба с гъба не си приличат както нашите пръстови отпечатъци. Добре, сега, например, кои гъби в този сезон растат? Ето, с нощи е валяло. Ами, гъбите, които в момента лятно време растат, това са, ще ги кажа на български, за да ме разберат всички, сърнели, пърхутки, пачкрак, манатарки, различни видове гълъбки, печурки. Да, всички ли имат двойници? Ами, за ненаучените хора всички гъби си приличат и всички имат двойници, да. Добре, покажете вие сега тук някои гъби, които нашите зрители да могат да различават по някакъв начин. Тези гъби са... Те са сухи вече. Те са сушени. Това е една характерна гъба за март месец и е много рядко срещана. Нарича се смърчкула или моршела есколента. В случая тя е много ценна в кулинарията, особено в Италия, Франция, защото има много специфичен
аромат и случая тя е куха и може да се пълни с различни плънки. Другата, която имам като изсушена, това е майска гъба. Изцяло края на март, април до началото на май масово излиза. За мен няма двойник, страшно ароматна и вкусна гъба. Е, масово, но все пак, ако човек не разбира от гъби, по-добре да не ги бере. По-добре да не ги бере. Аз правих така, дълги години берях и сравнявах вкъщи по информацията в интернет или от книжки. Просто не консумирах, а учех. Другия вариант е да си намерите някой, който да пробва и така пак да сравнява. Това не е много добре. По-скоро да си намерите приятел, който е вещ в това нещо и той да ви консултира по качествени снимки. Така, много е важно друго, като отидем в гората, разбира се, да имаме някаква малка палатка. Да. Вече има огромно разнообразие, не струват скъпо тези палатки, но пък силно ли ще бъде, ако кажа, че понякога това може да спаси човешки живот? Абсолютно качествената екипировка спасява човешки живот, защото аз лично съм присъствал на лагери, където някой е подценил ситуацията и е взел палатка. И се случва така, че 3 дена вали силно дъжд. Някой постоянно ви гледа и ви се радва. Иска да оцелее и той. Иска така, искат консултации постоянно, дали за гъби, дали за градинарство. Когато палатката ти не е хубава и не е добре опъната, тя предразполага, че още при първия половин час дъжда ще промени ни вътре и ти всъщност ще бъдеш намокрен и ако 3 дена вали... Така, казахте дъжд. Ето, сега е сезона на дъждовете. Вали дъжд, крие се под дърво ли? Кой... И убедете му се сега, човек явно ви търси. Кой е той? Ми, това е млад господин, който иска да дойде да се учи на градинарство и на оцеляване в природата. И пътува насам към хижата. Така, ще ни намери. Да. Вали дъжд, крие се под дърво ли? Ами по-скоро дървото не е добро средство за криене, защото вече и има много случаи, които гръм удря мълния, удря дървото и отдолу се намират хора, които се крият и после се хоспитализират, което не е правилно. По-скоро е хубаво предварително да гледаме прогнозите. А ако случайно ни заварят неподготвени, всичко друго, но не и дърво, по-добре да ни навали дъжда. Това е мое мнение. Другото, което е, туристите носят със себе си щеки, помощни средства, които много често, за да са по-леки, са направени от карбон. Карбона е естествен и силен проводник на електричество. В такъв случай, такъв тип материали в себе си, ако имаме дори телефона, не е хубаво да стои в нас, защото също той е проводник на електричество. Значи карбона и телефона. И телефона не трябва да са в нас. Общо взето в раницата, някъде настрани и като премине дъжда, тогава вече да ги ползваме. По-добре един найлон да си носим в раницата, да се покрием. Ами, той е хубаво. Всеки планинар така предварително се взема дъждобран, хубав, качествен, не тези, които са еднодневките, за да може да оцелее в такива ситуации. Защото в планината, примерно, няма нищо общо валенето на дъжд с валенето в градски условия. Храната. Какво трябва да носим като храна? По-лека, за да не е по-леко или по-тежко? Храната е хубаво, според мен, да е по-питателна, с повече въглехидрати и калории, но пък да не е голяма по обем. Тоест и да е с трайност. Не е хубаво да носим нещо, което още на първия ден ще се вмириши и по този начин пък ще направим следното. Ще привлечем хищници. Затова пропуснах да кажа, когато се носим храна и правим бивак палатка, не е хубаво да оставяме храната вътре в палатката, когато нас ни няма. Това би предизвикал или някоя мечка, защото те са любопитни и гладни, или най-малкото ще напълним палатката с мравки. Така, и другото, което е много важно, аз съм гледал по планините стада, огромни стада, които сами се гледат с едни огромни кучета. И тук какво правим? Няма го стопани на тези кучета, идват към нас, трябва да стоим мирно, да ни ги закачаме. Наболял проблем последните години. Огромни стада, безстопанствено почти изглеждат пуснати, с по 3-4 огромни овчарски кучета, които нападат хора, а не дай си Боже да имате и домашния любимец до вас. В случая най-добре да си носим спрей, люд спрей, с който освен мечката може да прогоним и овчарските кучета. Само да ви кажа, господин Штерев, че това не е някакъв танц, който ние изпълняваме, разбира се, с Стенли. Това е естествена реакция да се пазим от комарите, защото вие хубаво казахте лати с дълъг ръкав или репелент, ама то понякога, нали знаеш, героизма води до много ухапване от комари. Добре. Комарите са много тази година, но аз лично, живейки сред природата, вече съм свикнал и някак си по естествен начин успявам да се отърва от тях, макар че аз получавам, да не кажа, стотици, ама десетки ожилвания всеки ден. Другото, което е много важно нещо. Трябва ли, когато тръгваме в планината, да казваме на близки точно къде отиваме? Абсолютно. Маршрута, дните е хубаво да споделим с някой, защото
защото, не дай си Боже, нещо ни се случи, все някой трябва да реагира. Дори едно от правилата, което аз знам от млад планинар, че сам никъде не се ходи, дори за гъби. На планина, за гъби, в пещера, никъде не се влиза сам, защото няма кой да ти помогне. Случая, за секунди, някой може да ти подаде ръка и да те извади от пропаста, както се казва, ако го няма този човек, ти просто си... Изгубвам се. Как да позная север, юг? Няма да чакам вечерниците, разбира се. Това и учениците би трябвало да го знаят. Най-малкото намираме дървета или големи камъни и търсим от коя страна е така наречения зелен мъх. Той показва нашата посока север. Обикновено там слънцето ни огрява, влагата е най-голяма и затова се... Тоест, натурва... ето това дърво тук, къде да видим? Това ли е? Ами това дърво в случая е акация, която можем да погледнем. Тя от всякъде е опасана от мъх. По-скоро за по-големи дървета става дума в големи гори, но ето то се вижда... Да, ето тук, долу се вижда всъщност, да, къде е северто. Севера е в случая срещу нашата камера, а пък отзад е юг. Така. И накрая, само за финал. Как гасим огън? Защото не можем да го оставим така, можем да предизвикаме пожар. Обикновено, когато сме в такива условия, все още е забранено, то няма и да се разреши в България да се пали, но закона явно позволява на нашите събратя туристите да се палят огън където си искат. Ами какво се прави? Оставяме го хубаво да изгасне, ако имаме наличие на вода. С вода или с пръст заливаме? Или ако имаме пръст, затрупваме с пръст, загребваме го и до там. Да. Благодарите, Стенли, нахапаха ни комарите. Господин Штерев, към вашето луксозно, скъпо обзаведено и дизайнерско студио, където няма комари. Не е вярно. Имаш тук един. Имаше един, Надя, между другото го гони. Благодаря много. И госпожа Надя ли е там? Здравейте, да, госпожа се. Надя. Здравей, Калчо! Цялото време мълчахте така смеливо. Господин Петков, здравей, много забавно така почват нещата.